Добро утро! Добре дошли в храма на Първа евангелска църква. След вчерашния прекрасен ден, който Бог ни подари, да освежиме пространството, което е благоволил да въздигне тук за прослава на своето свято име. Днеска редиците са малко по-непълни, но вярвам, че Господ така ще докосне и тези наши брати и сестри, които не са могли да дойдат. Нека да изпееме като начало за нашето служение в днешния ден. Затова и да настроиме сърцата си с първата песен «Щом сме събрани». Евангелска песен номер 3. Господ, преклони ухото си. Послушай ме, защото съм сиромах и немотен. Опази душата ми, защото съм ти верен. Ти, Боже мой, спаси слугата си, който се уповава на Тебе. Смили се над мене, Господи, защото към Тебе викам цял ден. Развесели душата на слугата си, защото към Тебе, Господи, издигам душата си. Защото Ти, Господи, си благ и готов да прощаваш, и много милостив към всички, които те призовават. Послушай, Господи, молитвата ми и внимавай на гласа на молбите ми в деня на неволята си. Призовавам Тебе, защото ще ме послушаш. Между боговете няма подобен на Тебе, Господи, нито има дела подобни на Твоите. Всичките народи, които си създал, ще дойдат и ще се поклонят пред, пред Тебе, Господи, и ще прославят името Ти. Защото си велик и вършиш чудеса, само Ти си Бог. Научи ме, Господи, пътя си и ще ходя в истината Ти. Дай ми да благоговея пред името Ти с непоколебимо сърце. Ще Те хваля, Господи Боже мой, от все сърце, и ще славя името Ти довека, защото голяма е Твоята милост към мене и Ти си избавил душата ми от дълбините на Шеол. Святи Отче, пред Тебе прекланяме сърцата си, пред Тебе изливаме душата си, Господи, защото в Твоята свята милост, в Твоята свята воля, Ти си благоволил да ни дадеш най-прекрасният дар, защото всеки съвършен дар и всяко добро даване слиза от Тебе, от Отца на светлините. И Ти благоволи да ни дадеш пътят, истината и живота. Ти благоволи да ни дадеш най-прекрасният дар, Господ Исус Христос. И днес, когато събрани в името Ти, Спасителю мили, можем да влезем по новия и живия път, чрез кръвта Ти в светилището, да се поклоним на Бога с дух и истина, ние прославяме името Ти. Прославяме Те с всичко вътре в нас. Моля Те, благослови общението ни, благослови хвалението ни,
Благослови цялото Божие Слово и всичко да бъде за Твоя прослава в дните, които си определил на всеки един от нас. Амин. Може да седнете. Пееме още една песен. Пей с нас, алилуя. Песен 191. Свят, свят, свят си Божи наш, извинявам се. Евангелска песен 6. Пей с нас, алилуя, песен 191. Thank you.
се изправим да чуем Божието Слово за днес. Римляни, глава 4, от 1 до 12 стих. И тъй, какво ще кажем, че нашия отец Авраам е придобил по плът? Защото ако Авраам се е оправдал с дела, има с какво да се хвали, само не пред Бога. Понеже какво казва Писанието? Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. А на този, който върши дела, наградата му не се счита като благодеяние, а като дълг. А на този, който не върши дела, а вярва в онзи, който оправдава нечестивия, неговата вяра му се вменява за правда. Както и Давид говори за блаженството на човека, на когото Бог вменява правда, независимо от дела. Блаженни онези, чието беззакония са простени, чието грехове са покрити. Блажен онзи човек, на когото Господ няма да вмени грях. Впрочем, това блаженство само за обрязаните ли е или за необрязаните? Понеже казваме, на Авраам вярата се вмени за правда. То как му се вмени, когато беше вече обрязан или още необрязан? Не, когато беше обрязан, а не обрязан. И тъй прие обрязването като знак и печат на правдата чрез вярата, която имаше, когато беше необрязан, за да бъде той отец на всички, които вярват, макар и необрязани, за да се вмени правдата и на тях, и отец на онези обрязани, които не само са обрязани, но и ходят в стъпките на онази вяра, която нашия отец Авраам е имал, когато е бил необрязан. Амин. Господи, благодарим Ти за тази чудна привилегия, която ни даваш да застанем в този свят неделен ден, в Твоето присъствие, да застанем в събрани в Твоят храм. Благодарим Ти, Господи, за Твоята грижа, която Ти си показал към нас във всяко едно отношение. Благодарим Ти за всички неща, които Ти прави за нас. Ти молим, Господи, Ти да погледнеш благосклонно към всеки един от нас, така както сме застанали пред Тебе. Ти, Господи, познаваш сядането ни, ставането ни, Ти знаеш всичко за нас. Ти знаеш вътрешното на душата и на сърцето ни, знаеш намеренията и желанията ни. И ние, Господи, заставаме пред Тебе такива, каквито сме. Те молим Ти да ни благословиш изобилно и да ни даде сили и желание да станем такива, каквито Ти искаш да бъдем. Угодни на Тебе, верни на Тебе, люди, които познават добре Тебе, люди, които прославят Тебе. Молим Те, Господи, да благословиш и всички онези брати и сестри, които не са между нас сега, там, където се намират, Ти бъди с тях и Ти ги благослови. Молим Те особено за болните, за немощните, за страдащите, тези, Господи, които са в трудности, в утеснение, Ти, Господи, простри Твоята изцелителна ръка върху тях и Ти ги привдигни и Ти ги доведи, Господи, в това събрание, за да можем всички заедно да се възрадваме за това, което Ти си сторил и да прославим Твоето свято и велико име. Молим Те да благословиш и тези, които са близки на сърцата ни, но все още са далече от Тебе. Ти, Господи, погледни благосклонно към тях. Ти им се откри, Ти им покажи, че Ти не благоволиш в смъртта на нечестиви, но искаш да се обърне към Тебе и да живее. Молим Те, Господи, Ти дай тази благодат и върху тях. Ти им покажи своята милост, своята любов. И нека, Господи, ние да бъдем верни Твои свидетели там, където си ни поставил. Сред нашите домашни, сред нашите приятели и неприятели, сред съседите. Молим Те, Господи, Ти да помогнеш и Ти да изяви себе си. Чрез нас, Господи, ние да бъдем онези, чрез които Ти да възвестиш своята слава, чрез които Ти да възвестиш своята сила. Молим Те, благослови и делото си тук на това място, в тази църква. И нека тази църква да расте и да крепне в познаване на Тебе. Молим Те, Господи, да може да бъде един жив светилник на това място. Светилник, който да разнася Твоята блага вест. Молим Те не защото сме достойни,
но заради името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос, който ни научил, когато се молим, всички заедно да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушения, в лукавия, защото е Твое царството, силата и славата вовеки. Амин. Всеки човек се интересува от приятели. Всеки иска да има
колкото е възможно повече приятели. С приятел можеш да излезеш на разходка. Може заедно да направите нещо, с което да зарадвате себе си, така и приятеля си. Може да споделим голяма радост, която напира в сърцето ни. Може да изплачем мъката си и болката, които са се насъбрали в душата ни. С една дума, чудесно да имаш приятел. Добър приятел. Някой си е казал, кажи ми, кои са приятелите ти, за да ти кажа какъв си. Наистина човек не може да избира роднините си, не може да избира семейството си, но може да избира приятелите си. И от това какви приятели сме си избрали, наистина може да се определи какви сме ние самите. Днес искам да се върнем назад в историята и да погледнем един добре познат библейски герой, Авраам, за когото знаят всички, всъщност почти всички може да се каже, и много хора, които са далеч от църквата, далеч от вярата, от Бога и Библията, също знаят за Авраам. Животът на Авраам в Библията започва, когато Бог му говори и с това, че Авраам повярва и действаше съобразно с това, което Бог му беше казал. Тогава Господ каза на Авраам: излез от отечеството си, измежду рода си и бащиния си дом. Та иди в земята, която ще ти покажа. Ще те направя голям народ, ще те благословя и ще прослави името ти. И ще бъдеш за благословение. Ще благословя ония, които те благославят, а ще прокълна всеки, който те кълне. И в тебе ще се благославят всички земни племена. Книгата Битие, 12 глава, първите 3 стиха. Как Бог говори на Авраам, или как той говори на който и да било. Ние кога няма да имаме възможност да обясним напълно, или пък да разберем в пълнота. Но никога в историята на човечеството не е имало време, когато някой да не е бил сигурен, че Бог му говори и че той чува Божия глас. Ако има Бог, а ние вярваме, че има, който е сътворил всичко видимо и невидимо, то той със сигурност има начин да общува със своите творения и да им даде увереност за своето присъствие, за своя интерес към тях, каква е неговата воля за тях, като представители на земята, негови представители. Той може да им внуши такова чувство за морална задълженост, която може да бъде разбрана единствено като Божия като Божия воля. Той може да ги вдъхнови с такава благородна, възвишена и тържествена надежда, която може да бъде разбрана единствено като Божие обещание. Това, което текстът ни казва, е, че когато Бог говори и ние чуваме Неговите думи, има само едно нещо, което трябва да направим. И това е да повярваме в Неговите думи и да му се покорим. Това е единственото правилно нещо, което можем да направим, и когато го направим, ние ставаме верни пред Него. Неправилно е да обсъждаме Божията заповед, дали е добра или пък не, нито да се оплакваме от Неговото обещание, че има прекалено много условия, които трябва да изпълним, още пък по-малко да се опитваме да му мърморим за каквото и да било. Не трябва да сравняваме нищо с Божието Слово, с Неговите думи, защото ако го направим, то Божието Слово ще го превъзмогне. Единственото нещо, което трябва да направим, е да вземем правилно отношение спрямо душата си и да разберем, че в думата, която Бог ни е говорил, каквато и да е тя, ние сме във връзка с последната реалност в Вселената
И трябва да вложим тялото си внимание върху нея. И когато го направим, Бог ни го вменява за правда, за праведност. Думата, която Бог говори на Авраам, се характеризира като една дума на обещание. Дума на обещание. Тя изглежда по различен начин в различните периоди от живота му. Ще те направя голям народ, Битие 12 глава 2 стих. На потомците ти ще дам тази земя. Погледни сега към небето и виж звездите, ако можеш да ги избориш. Толкова ще бъде потомството ти, Битие 15 глава 5 стих. Като съберем всички тези думи, може да кажем, че Авраам имаше едно божествено бъдеще, запазено за него в Божието Слово. Когато ни се казва, че той повярва в Бога, това означава, че божественото бъдеще беше реалистично за него, много по-реалистично от всичко останало, което беше нереално. Той напусна своята страна и близките си заради това бъдеще. Той се отказа от примамливите предложения на своя народ и своите близки, които виждаше осезаеми около себе си, заради бъдещето, което можеше да бъде изваяно за него. Авторът на посланието към евреите ни помага да разберем тази истина. Той казва: звяра Авраам, когато беше повикан, се покори да излезе и тръгна към едно място, което щеше да получи в наследство. И излезе без да знае къде отива. Звяра се засели в обещаната земя като чужденец в чужда страна и живееше в шатри с Исак и Яков, наследниците заедно с него на същото обещание, защото очакваше града, който има основи, на който архитект и строител е Бог. Евреи 11 глава 8 до 10 стихове. Не трябва да забравяме, че животът на Авраам беше богат с естествени възможности. Ур-Халдейски бе един богат и цивилизован град. Къщите в него бяха на два етажа, с еркери. Горният етаж беше с по-голяма площ от долния. Вътре в дома имаше изградена канализация и се ползваше вътрешна туалетна. 2500 години преди Христа. А ние спомняме, мнозина от нас, външните туалетни в нашите родни места. На долния етаж се отглеждаше животните, а на горния живееха хората. Авраам щеше да има бъдеще в Ур-Халдейски, ако бе избрал да остане там и да не се покори на гласа, който му каза: излез от земята си и иди където ще ти покажа. Без съмнение, човек с неговата сила и предприемчивост щеше да има бъдеще, ако бе избрал да се установи в Содом или пък да отиде в Египет и да се откаже от тази призрачна възможност да наследи една неясна и непозната земя, която го очакваше – Ханан. Това е същия този Авраам, който живя своя дълъг живот, вярвайки и отбелязвайки Божието обещание като последната реалност, което го направи и задържа праведен пред Бога. Той стоеше пред Бога оправдан чрез вярата си. Човек, който се нравеше на Бога, човек, който е наречен в писанието приятел на Бога. И ние имаме тази дума на обещание в Неговото Слово, че ако повярваме, че Исус Христос е Божият Син, ще станем Аврамови чада по вяра и ще можем също да се наречем приятели на Бога. Наистина ли сме приятели на Бога? Ще ги трябва да забележи колко често в Новия Завет се говори за Авраам и за вярата му. Причината е, че за тези, които написаха Новия Завет, Авраам беше образецът на истинското благочестие. Той беше идеалът за религиозност.
Всеки, който иска да докаже нещо за истинската религия, казва: погледни към Аврам. Виж какво направи той. Виж как постъпи той. Апостол Павел прави това в посланието към римляните, а също и в посланието до галатяните. Яков го прави в своето послание, във втората си глава, където той като че ли се противопоставя на апостол Павел и на автора на посланието до евреите. Причината, поради която всеки, който иска да докаже нещо за истинската вяра, има само едно нещо, което никога не се променя, от битие до откровение. И то е отношението на човешката душа към Бога. И истинско правилното отношение на душата към Бога е представено съвършено в образа на Авраам. Бог може да изяви себе си по-пълно в едно поколение от друго. Неговото слово може да бъде по-изразително, по-ясно формулирано в своите заповеди, по-духовно и по-недостижимо в обещанията си. Но единственото нещо, което се изисква под повърхността, е онова, което се открива в Авраам. Да бъде прието като тази последна върховна реалност в живота. Така да се възприема, означава да се вярва в Бога в смисъла, който може да ни направи и задържи праведни пред Бога. Така можем да вземем своето място сред Аврамовите чада и да станем приятели на Бога. Мога ли да засвидетелствам своята вяра в Господа Исуса Христа? Как моята вяра се съгласува с вярата на останалите светии, които са описани в Божието Слово? Наистина ли съм приятел на Бога? Ако всички имаме Бог за свой приятел, би трябвало и всички ние да бъдем приятели един с друг. Не се казва: приятелят на моя приятел е мой приятел. Ако всички сме приятели на Бога, и ние трябва да сме един с друг приятели. Единствената причина, поради която този текст представлява интерес за нас, е, че Бог ни говори и че ще ни говори. И когато Той ни говори, има само едно нещо, което ние трябва да направим. Да го чуем и да му се покорим. Предположението на истинската вяра винаги е, че Бог трябва и може да говори. И когато пожелае, Той може да говори с когото си поиска. В една стара изповед на вярата, написана по време на реформацията, една от най-интересните глави се нарича «За откровението на обещанието». И там се казва: оригиналната форма на обещанието, ни казват реформаторите, се пази в трета глава на Битие. Семето на жената ще преклещи главата на змията. Това е елементарната форма за вяра. Човек да бъде сигурен, че доброто в края на краищата ще триумфира над злото. Нещо повече, че самият човек с помощта на Бога един ден ще разруши делата на дявола. Обещанието, изповедта на вярата е готово да каже, че се повтаря и се изяснява от време на време, докато накрая става съвършено ясно за нас това, което някои наричат радостния ден на Исус Христос. И това е, което трябва да разберем. Може да не знаем как Бог говори на Авраам, нито как Авраам беше сигурен, че Бог е онзи, който му говори. Но трябва да знаем, че Бог днес говори в Христос. Това, което трябва да си признаем, е, че има Божия воля, Божия цел и Божие обещание за мен и за теб. Има божествено бъдеще, което Бог пази за мое наследство. Това е крайната истина за Бога, крайната реалност за света, който ни се представя. Грехът докарва изкупителна любов, която ни привлича към себе си и която има възможност да спасява до край. Аз мога да разбера каква е Божията воля за мен, понеже това е Божията воля, вашето освещение.
Първосолунци, 4 глава, 3 стих. И не дейте се съобразява с този свят, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит, що е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно, немо и съвършено. Римляни 12 глава, 2 стих. Божието Слово ми открива и каква е неговата цел в моя живот. Всеки от нас да угажда на ближния си с цел към това, което е добро за назиданието му. Римляни 15 глава, 2 стих. Вярно е това слово и желая да настояваш върху това, с цел уния, които са повярвали в Бога, да се упражняват старателно в добри дела. Това е добро и полезно за човеците. 3 глава, 8 стих. Апостолите не се страхуваха да вярват в думи, които са толкова чудни като тези, или ако се страхуваха, вярата побеждаваше страховете им. Апостол Йоан погледна към Исус и каза чудното обещание, и ние ще бъдем като Него. Апостол Павел казва, ние трябва да се облечем образа на земни и да се облечем в образа на небесния. И това е истинската декларация на християнската вяра. Това е височината, до която сърцето може да се издигне в човек, който е чул гласа на Бога в Исус и е повярвал в Него безрезервно. И не знаем ли в сърцата си, че праведни пред Бога са хората, които вярват в Неговото Слово в Христос. Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. Римляни 4 глава 3 стих. По време на своя живот Бог говори на Авраам, той го чу и откликна на Божия призив. Затова Авраам е наречен в Божието Слово приятел на Бога. Аз и ти имаме претенцията, че вярваме в Бога. Отваряме във вечната книга и четем в нея Божия призив към мен и към теб. Ако аз и ти откликнем на този призив, ще можем да се наречем и ние приятели на Бога. Но ако не откликваме, ако се чудиме, ако се опитваме да коригираме Бога в Неговата воля за мен и за теб, то тогава не можем да попаднем в тази категория приятел на Бога. Приятел на Бога става само онзи, който претвори вярата си в Бога на дело, така както направи Авраам. Нека всеки от нас да има тази вяра у себе си и да пожелая да я претвори на дело, така че да можем да се наречем и ние приятел на Бога. Амин. Отче святи и праведни, благодарим ти за всичко, което ти прави за нас. Благодарим ти за този пример, който ни даваш в живота, чрез живота на Авраам. Молим те да ни дадеш сили и желание да последваме неговия пример и да можем и ние да се наречем като него приятели на тебе. Приятели на Бога. Амин. Thank you.
Ръководството поздравява всички сестри по случай техния празник благовещение. Благодарим на всички брати и сестри за вчерашната бригада за почистването на цялата църква и двора. Нека да имаме предвид редовните богослужения всяка неделя сутрин от 10 часа и вечер от 6 часа. А преди това да видим снимките от вчера, само да... Които раз... Добре. Всяка неделя сутрин от 10 часа и вечер от 18 часа нашите редовни богослужения. Сестрите имат своето женско събиране в сряда от 16:30 и молитвения час на църквата от 18 часа. Нов бюлетин има ли? Има нов бюлетин за месец април. Вестник Зорница. Книжарницата работи усилено. Заповядайте, вижте, има нови неща, на които заслужава да им обърнете внимание. Библиотеката веднага след църквата. Заседание на настоятелството ще има утре от 19 часа. Веднага след днешното богослужение ще имаме извънредно събрание, кратичко, надяваме се, за избор на делегати за събора, който ще се състои в Първомай. И имаме за детски празник. Здравейте, мили брати и сестри! Екипа на неделното училище отново подготвя детски празник за децата по случай предстоящия празник, Възкресението на нашия Господ Исус Христос. За тази цел сме направили специални покани и отправяме призив към вас. Първо, да се молите за този празник, Бог да доведе нови деца, защото на този празник децата прекарват едно чудесно време заедно, имат общение помежду си. На този празник те ще разберат отново защо е велик този велик ден и ще имат много игри, песни, ще има включен и обяд. И другия призив на екипа на неделното училище към вас е да се включите в раздаването на тези покани. Поканете ваши деца, внуци, деца на съседи, деца на ваши приятели. Нека да дойдат нови деца на този празник. След службата накрая ще ви раздаваме покани и ще се радваме наистина всеки един от вас да се включи в раздаването и да може Бог да доведе нови деца тук. Благодаря ви, Бог да ви благослови. Скъпи приятели, брати и сестри, ние сме събрани тук да празнуваме трапезата. На трапезата на нашия Господ, Неговата смърт, да участваме в Неговите страдания и в смъртта Му, както казва апостол Павел към посланието към Филипяни, 3 глава. Когато заставаме пред трапезата обикновено, ние изпитваме колебание, едно противоречие, което трябва да разрешим. Защото много добре осъзнаваме символите, какво представляват тук. Осъзнаваме Божията святост, Божията изключителна любов, показана на кръста Голготски към нас. Но съзнаваме, че имаме и заповед, имаме призив да участваме редовно, припомняйки си страданията и смъртта на нашия Господ. И все пак ние се стряскаме от тази святост и се питаме как да участвам. Как да участвам?
Ще ви кажа с един стих от книгата Изход, глава 12, стих 11. Сами се сещате, че в тази глава от Изход 12 се говори за оригиналната Пасха. За това как всяко еврейско семейство трябваше да заколи едно агне, да напръска страничните стълбове и горния прак на вратите, трябваше да опекат месото и да го едат набързо с безквасни хлябове и горчиви треви. И ето как са празнували тази Пасха. И така да го едете, препасани през кръста си, с обувките на краката си и тоягите в ръцете си. И да го едете набързо, защото е Пасхата на Яхова. Забележете три неща. Да го едете препасани през кръста, с обувките на краката и тоягите в ръцете и да го едете набързо, защото е Пасхата на Яхова. Те трябваше да го едат като един народ, който се е приготвил да остави за себе си земята на египтяните, земята на смъртта и земята на тъмнината, земята на гнева и на осъждението и да тръгне напред към земята на Божието обещание, което е тяхното наследство. Кръвта, която ги предпазваше от съдбата на египтяните, беше основа за тяхното спасение. И те тръгваха, за да вървят заедно с Бога, да следват Неговите указания. Да, те не бяха преминали още през Червеното море, но принципно пред Бога те бяха изкупен народ, тръгнал по своят път. Народ, който е зависим от тук нататъка от Божието ръководство. И цялото им облекло трябваше да съответства на това положение и на бъдещата им съдба. Какво говори препасаният кръст? Апостол Павел в Ефесяни 6 глава казва за това. Препасани с истина през кръста. Те трябваше да приемат Божията истина. Трябваше да сграбчат тази истина и с нея да върват. Обувките на краката символизират готовността да излезете, да избягат от Египет. Египет, който е символ на света. Да бъдат отделени от света. И какво говори тоягата? Тоягата е нещо, на което ти се облягаш. Което е... Имаш нужда да се облягаш. Защото не можем без Божията благодат. Не можем да разчитаме на себе си. Имаме нужда за всекидневното ни ходене да се подпираме, да се облягаме на Божията благодат, на Святия Дух, който да ни води. Така че тези три неща тогава в тази оригинална Пасха бяха важни за евреите. И днес са важни за всеки един от нас. Дали сме в истината? Ходим ли в истината? Вършим ли Божията воля с обувките на мира? Облягаме ли се за всичко на Божията на Божията воля, на Неговия съвет, на Неговото ръководство. Поставяме ли го на първо място в нашите всекидневни избори и решения? Да, днеска е време за избори. Днес ще пускаме своят вот за това, кой да ни управлява. По-важно е сега да решим кой ще управлява сърцето ни, на кого ще се доверим. И тези от вас, които са препасани през истината, с истина през кръста, които са готови да следват по пътя към обещаната земя, които се осланят на Божието ръководство, могат да участват. Но има едно изрично указание в тази оригинална Пасха. Чужденец не можеше да яде от нея. И днес, ако някой не е от семейството на изкупените, от тези, които са доверили живота си на Христос, нека да не взема, за да не си навлича гняв. Но ние сме призовани да приемем благодат върху благодат, когато участваме с пълното съзнание, препасани, обути, готови да се осланяме на Божието ръководство. Защото не можем да останем, да кажем, ние сме оправдани чрез вяра,
И сега шапка на тояга. Няма такова нещо. Ако някой наистина уповава на Бога, той ще върши делата, които вярата предизвиква в него да върши. Вие знаете, апостол Павел, когато се облягаше на закона и на своите си дела, стигна най-много до Дамаск, преследвайки християните. Но когато предаде себе си на Бога, той стигна до сърцето на Европа. Три пъти. Или четири. Бог е определил да ходим с вяра и да уповаваме на Него, ставайки съобразуване със смъртта Му и в Неговите страдания, участвайки сега. Бог да ни благослови. Амин. Нека се изправим за молитва. Господи, благодарим Ти за това, че имаме чудесни обещания, но имаме и условия, които Ти си ни поставил, за да участваме на тази трапеза и да участваме в трапезата на изкупените, когато ти се върнеш отново. Благодарим и Ти за наставленията, които има Твоето Слово, за това, че днес не изпълняваме просто един ритуал, а за това, че днес искаме от сърцето си да се поклониме на Тебе, да Ти благодарим за тази жертва, да предоставим живота си в Твоите ръце, защото няма друг път, няма друга истина и няма друг живот. Да бъде благословено Твоето име. Освети и благослови тези символи, да ги приемем с вяра и упование, че Ти си този, който ни водиш. И на Тебе отдаваме слава и величие сега и всякога. Амин. По време на вечерята Господ Исус взе хляб, разчупи го и каза: вземете и ящете. Това е моето тяло, което за вас се дава. И ние Ти благодарим, Господи, за това, че Ти остави тялото си да бъде разкъсано и бито за нас. Благодарим Ти, че доброволно се покори на волята на Отца, да дадеш живота си в откуп за мнозина. И за това сега, когато участваме, искаме да си спомним за този момент, с благодарност за това, което си сторил за нас. Молим Те, напомни ни това в Твоето име. Амин. Благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух да бъде и пребъде със всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си тук на това място, с църквата си в цялата наша страна, сега и за през вековете на вековете. Амин.